Купих на eBay един кашон с филми Супер 8 мм. Айде да видим какво ще излезе отвътре. Трябваха ми за лидери. Ей, гледайте какво става. BASF сода фабрик. Празна шпуличка. Разкошна. Чудесно. Още една празна шпуличка. Доста са ценни. Да мога като проявявам филми и после да има къде да ги навивам. Ето още Супер 8 шпуличка. Още BASF нови шпулички. Браво. Разкошни шпулички. Тук има филм. Ето го. Супер 8 с лидер. Подлепена снатка. О, цветен позитив. Добре, ще бъде интересно да бъдат изгледани. Еха, супер интересно. L плюс H in Ратенфален. Сигурно някое домашно кино на някой хорица. Да, ето ги. Какъв лидер има. Лидер. 62-47. И тук тръгва филма. Ето го. Той с звук даже. Нямам проектор с звук. Гати якото. Добре, трябва да купя проектор с звук Супер 8. Нямам, моите са неми. Имам канончета. 2, не е лошо. Какво ти е направо разкошна работа. Малко филм. Трябва да му се закачи лидер. Още такви с касети. Ролки. Филм и лидер. Вижте как хубаво застават една с друга. Измислил го Бомон, който иде. Майки с Фидъл. F Португал. Няма надпис или е паднал някога. Кари Грант. Още кино. Менюто Тарантула. Ема Пил. Това са по-големи. Браво. О, Лорел и Харди. Супер готино. Има ли звук това нещо? Не. Да нямам. И това е 8 мм, не е Супер 8. Мога да го видя. Аз го купих заради шпулите. Ще ме се види да ги ползвам. Те ще излязат филми от тук. Още Лорел и Харди. И това е 8 мм. Не е Супер 8. Малко по-малък е кадъра и малко по-голяма перфорация. Парки прасето. Това вече е Супер 8, пак е няма. Монстър! Дали е със звук? Това няма 8 мм. Това са купешки филми. Скошно. Попай! Как се отваря Попай? Като кутия с спанак. Това вече е Супер 8. Комайни са чини. Много добре. Old Time Movies. Тази е празна шпула. В кутийка. Стига. Мюнхаузен. Дали има звук това нещо? Има звук, да. Има, виждате ли пътечката с звука накрая? Колко минути е това? Ще го видим. 110 метра филм. Браво. Така, тук още някакъв филм. Той дали е домашна или 8 мм.
Каква кутия. Ингланд. Алуминиева. 55-та година, 8 мм. Аз ги купих уж да режа от тях за лидери и да ползвам шпулите, но те явно са ценни и ще ползвам само празните. Това е яко. Някакъв уестърн тук, човече. Гледай какво става. Черно-бял, 8 мм. Още филми. Това тежи, има някой на него. Чарли Чаплин. Добре. Много благодаря. Още Лорел и Харди. Дали... Лорел и Харди има ли със звук? Има май. Няма, това е 8 мм. Няма звук. Но има един-два филма със звук. Мога да организирам прожекции вече. Вечерно кино. Тук. Какво се крие? Ще да излиза. Още Лорел и Харди детективи. Безценно. Аква. Празна шпула. Добре, благодаря. И Чарли Чаплин отново. Няма такъв кеф. Трябва да купувам 8 мм проектор с звук за няколкото филма, които имат цялото богатство. Цялото богатство. 10 кг беше кашона. Благодаря.